A tvoj video, kde je tvoj veta ti? Video to je pak. Хубаво ли се чувства нашите котенци тук? Виж как е удобно се чувства. Все едно цял живот тук е живяла при нас. Да. Как се казваш те? Берлина? Берлината. Като Берлин? Като столицата на Германия? Да, сега иска. Добре. Берлина! Какво правим моите момиченци ти? Измислих им си име на нашата нова котка. Берлина.